Какво става, че аз съм дедо и с мене Алекс? И не стаплен БГ? И днес цъкаме Roblox и след малко ще влизаме в напламката. Кабой! Бягаш! Ау! Трозагата! По-скоро терминатората иска. В напламката акаунта и ще го правим на жена и ще го сложим една така... Ама помня, ако гледа клепа Кашкай. Я бъде по майка. Падах! Има още един час. Бац! Защото мариш да ти Ари. Ари, излизам. Ще вляза в парола. Това му беше паролата. Иван, стоп. Чакай, аз ще вляза, чуе. Не, аз му смених. Не, Иван вече. За кой, брат? Ма аз му знам, аз му имам в съобщенията и ще. Пауза съм. Момчета, връщам след малко. И така, момчета, върнахме се и сме в акаунта на пламката. И ще го садвам. Алекс ще му купува женска коса, женско тяло и такива работи. Женска дрека да го направим истинско момиче. Аре, и му изтрите иските. Аре, чих. Чакай. Чарак. Ще има да садва яко. Само да изпочва да пие таска лучи. То пък той не може. Особено. Ами какво път покачи. Ще видиш ти. Бе, човека, такова... Ами карай беше за яко, ще имаме 100 лайка. Но поне, аре, купи му сега да поправя. Изтри му тениските. Как се изтриваха тениските? О, ще кажа по-късно, сега не мога. Сега го... Уши, престани по дяволите! Бе, каза ти нещо! Шиба, майка. Чакай, ще го направя жена. Чакай, аз вече му го правя. Хубаво брой го. 5 тикета остана горки. Направо. Не по-приме клипъче. 2 минути. Ще падна от смях. Ще да го направя черна мангалка. Аз го направя вече. Чак, родила се не иска да зарежда. Това го забавя. Аре да го направя с мъжко лице. Аре. Не бе, така с женско е по-яко. Ние с мъжкото ще е по-яко. Уи, и да изтърчи една пишка отпред. Уи, служи тъпа глава, служи грозна глава. Откъде ще намерим? Чакай, аз ще сложа, чакай. Ето сложих и... Сложих го. Я чай да го ида. Няма... Нямам търпение да го видя изражението. Аз да излизаме. Чай да се покефи малко. Аз излизаме. Изстрели му дрехите, бе. Ние не съм раден, защото ги запасим сега. Не аз сме толкова зли. Чакай, още го правя, искам да направим нещо. Ето, готов е. Чакай, сега влизам в акаунта. Чакай, аз сега още го правя нещо, погледи го. Чакай. Как ми беше паролата? Дианчо 123. Който иска да му хаква акаунта, паролата му е Дианчо 123. Да, ако искате и вие да го хакнете, ето ви паролата.
извади толкова стиките, бе? Нямам търпение да се види изражението. Как не се ме преди за потикоса? Айде, хубаво, момчета, да спирам ли клипа? Тя да ти кажем чао по-добре. Добре. Това беше от нас за днес. Надявам се па да харесва. Да, момчета, аз бях Диан Петров 56, мен беше Sapling BG. Дайте лайк, абонирайте се и пишете още коментари, ако искате да тролваме Бланката. Влезагайте се, ни тази в както им вас ако трябва. Да, момчета, аз бях и с мен беше чао!